А какво ще се случи след като изтече експлоатационния живот на фотоволтаичните системи? Въпрос на Диана Александрова към председателя на Сдружение Соларна академия България по време на един от най-големите форуми за електроиндустрия у нас. Това е един от най-големите проблеми в момента на Европа, тъй като знаете, вноса на фотоволтаични модули от Китай той не спира и продължава и е с много големи темпове, особено в последните 2-3 години. И опасенията са, че страни като Германия ще се превърнат в едно бунище за фотоволтаични модули до 2030 година, тъй като излизат от експлоатация старите модули, които бяха инсталирани 2004 и 2005 година в близко бъдеще. Същевременно доста нови модули се вкарват, има процент брак и опасенията са, че това може да се случи, но за тази цел имайте на предвид, че фотоволтаичните модули са 100% рециклируеми. Изграждането на нови предприятия, фабрики за рециклиране на фотоволтаични модули е в ход, така че мисля, че и този проблем ще бъде разрешим в рамките на следващите 2-3 години. Да, това е част от законодателството, защото е един кръговратен процес. Със сигурност Net Zero икономиката и съответно кръговата икономика имат необходимост от, за да се случат, има необходимост от преработка на законодателството. В България тази необходимост е изключително голяма, особено свързана с рециклирането на фотоволтаични модули. Така че очакваме да видим какви мерки ще вземат нашите политици и съответно какви мерки ще вземе Европейската комисия, така че да облекчи възможностите за рециклиране на фотоволтаични модули.